niyetini işte icra edenler. Geldi hep misafirler. Желаете ли да сключите граждански брак с Октай Сунай Ахмед? Да, на цял живот. Октай Сунай Ахмед, взимате ли за ваша законна съпруга Албена Миткова Атанасова? До смъртта, да. Умовете, съгласни ли сте? Да. Заповядайте да подпишете и акта за граждански брак. Yenge, yenge. Asıl çıktı. Damat. Yenge. Обявявам гражданският ви брак за сключен. Може да целувате булката. Айде да не вземе топла на зуб. Ще може ли... Желавам ви да имате много късмет, бъдете здрави. В принцип, един интернет на малък ще направи. Добре, за чужбина, ако трябва, това е за България. Да, да, знам. Да, и го снимаме направо, отивам за подготвите. Да, да, за подготвите. Празни ги желаем. Не си подобно. Thank you.